Аз съм Августина Цветкова, кандидат за евродепутат от ГЕРБ. Августина Цветкова е старши консултант в Прозрачност без граници Великобритания. Тя е бивш заместник-министър на отбраната. Специализирала е в Европейския център за изследвания в сигурността Джордж Маршал. Повече от 20 години съм работила за евроатлантическата интеграция на България. Като заместник-министър на отбраната съм участвала в многобройни срещи на високо ниво с министри на отбраната и експерти от Европейския съюз и НАТО. С оглед на постоянно променящата се международна обстановка, като евродепутат ще работя за утвърждаването на общата европейска политика за отбрана и сигурност и за по-тясно сътрудничество между Европейския съюз и НАТО. Ще се боря за повишаване ролята на жените в армията. Гласувайте за ГЕРБ, защото това е единствената възможна алтернатива на безотговорното и пагубно за България управление на сегашната тройна коалиция. Страната ни трябва да следва своя евроатлантически път, защото България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.